повече на гости. Бесли, много ти благодаря за цялото гостоприемство и за цялата инициатива да, да ни поканиш и да си представим проекта така както трябва, без никакви завъртулки, без никакви излишни спекулации от страна на това и на това, така че много ти благодаря за цялата инициатива. Аз първо ще ви помоля да се представите с по две думи, след което ще продължа с други въпроси. Да ги свърсти. Първо ти, кажи... Или добре е Ladies First. Ама Ladies First, тя реално е като притурка към нещото, заради което ти си тук. Да, така, да, че, факт, да, факт. Тя реално нея ще намеси малко по-късно. Да, да, да. Абсолютно. Като, като минем през тежкото и свалиме малко. Та, ти си тук по много неприятен повод, въпреки че си направил видео, което хората харесват принципно. Но то някак си остана на заден план предвид темата. Да, факт. Това не ти е първо видео? Напротив, най-първото видео и най-първия проект като цяло. Да, ага. Иначе доскоро бях само, нали, любител на музиката и реших да се взема, нали, сериозно с това, за да повигнем теми, които са наистина, нали, коварни за, за обществото, защото тия теми водят до смърт. И става въпрос, че рапа е музика, чрез която, нали, си изградиш гражданската позиция. Но нещо време, но гражданите не обръщат внимание на това. Има хора, които се опитат да направят нещо чрез музиката, да достигнат душите на някой, да му покажат нещо, но малко това е забравено на заден план, имам чувството. Ме не, така е така. Има, има всякакви и хора, и групи, и теми. Въпросът е, че при тебе е много лично. Лично е, да, защото тия неща, къде сме ги видели, защото не са малко, от страна на доктори, от страна на политици, особено през години, с които брат ми се бореше с цялото това коварно заболяване на мукозитоза. Нещата, дето съм ги видел, са просто... Бле, то какво се случи там? Дай цялата история разкажи, защото видеото си е видео. Цялата история е видео, там, че брат ми беше през последните 3 години от живота му боледуваше супер много. То, това заболяване като цяло е прогресиращо. Муковицидозата с годините се усложнява. То какво е? На белите дробове? На белите дробове, то е генетично заболяване и се предава, нали, генетично. Да. Просто то оцелил късата клечка и го е взел, пък аз от другата страна. И само мога да му помагам през целия живот, защото той реално ме отгледа и ме създаде такъв и ми дава много примери, че да движа нещата в правилната посока и да му помагам нон-стоп с каквото и когато мога. Та, това заболяване го доведе през последните 2-3 години до много гадни неща, защото то му рефлектира на белия дроб, оттам рефлектира на други органи, куп антибиотици, куп гадости около това, херни, туберкулоза, пневмони през месец, различни бактерии, нон-стоп антибиотици. Реално през следващия живот беше супер, много по-инициативен от мен. Mm. Много по-инициативен. И с всичките тия инициативи, цялата тази борба, защото никога не се предаде. Въпреки всичките гауси, ето му случиха, смисъл 6 месеца лежа в болница, на деня на изписване през 2017, на деня на изписването къса херния, вкарват го по спешност, оперират го от херния и така нататък. Та стигна до момента, в който трябваше да му направят белодробна трансплантация, защото положението стана супер, супер влошено. И ние трябваше първо да се излекува тази туберкулоза, да може да кандидатства за трансплантация в началото на 2018. Mm-hmm. Обаче до момента, ние, до който ние трябваше вече да кандидатстваме за трансплантация, ние не бяхме запознати с нещата как стоят точно. Вече като се сблъскахме с цялата бюрокрация през 2018 в началото, разбрахме, че нещата малко трудно ще се случат, защото не са уредени между България и друга страна. Става въпрос, че като в България не се върши някакво лечение, нашите доктори и нашите готини политици трябва да направят така, по-скоро не докторите ми, само политиците трябва да направят така, че да свържат отношения между България и друга страна, членка на Европейски съюз, между които да, нали, да колаборират една медицинска академия от там и наша болница от тук, да изпращат пациенти на там, да ги трансплантират и най-важното след това да ги наблюдават една година след трансплантацията. Защото една трансплантация може да се направи в сравнение с следващия процес лесно, но една година след това организма е нон-стоп на имуносупресори. Като цяло най-сложната операция, която се прави в цял свят в момента, като са трансплантация на орган. Защото белия дроб е двустранен орган, нали, не е едностранен, и сърцето и бъбреците може да се трансплантират много по-лесно. И идеята е така, че трябва да сключат споразумение между България и Виена. То това споразумение е работело до 2017 началото. Споразумението е било в такова, че да изпращат български пациенти на там, нашето министерство си плаща за това, да лекуват хората, обаче явно ми излизало супер скъпо. Защото има един много готен доктор, тогава по-скоро
по-скоро заместник министър на здравеопазване тогава, господин Шарков, с едно изказване към Виенската болница, от която нон-стоп изисква разчети на плащанията по тази трансплантация. Колко струва тази трансплантация, направена за този пациент? Искаме отчет за това, отчет за онова. Има един S2 формуляр, който разписва нещата, които са след трансплантацията, които трябва да се заплатят. Демек едната година след това там. И то нон-стоп изисква от австрийците за това плащане, за онова плащане. Абе, реално само търси начин, според мен това е търсен начин да прекъсне взаимоотношенията, защото има някакъв конфликт на интереси според мен. Взаимоотношенията се прекъсват, като той казва, че ако не получи S2 формуляр в най-скорошен срок, аз го имам писмото някъде по телефона, ако не получи S2 формуляра в най-скорошен срок, прекратява изпращането на български пациенти към Виена. А то алтернатива няма. И какво става? Тия пациенти ги фърляш на тога на един вид. Така ли стана? Ми така стана, след като е прекъснато взаимоотношението между България и Виена, което е работило до тогава, е спасило десетки българи. Мисля, че са 12 човека общо. Взаимоотношението е работило до тогава и го прекъсва и оттам насетне вече се почва да се търсени. Търсения по други държави, едни хаотични действия, оферти от тяхна страна и просто грозна работа. Но как се спасява поединично или? Ами идеята е така, че държавата не трябва да ти осигури това лечение, защото по законодателството човек не може сам да ходи да се намери оферта. Те в момента така искат да го извъртат, че хората самия да ходят да си търсят оферта, което е непосилно за един човек, който е в неравностойно положение. Ако няма близки, примерно, които да го крепят, както сме аз и нашите или другите случаи, които, нали, има, ясно е, че има хора, които, нали, понякога си губят близките и не са в тази позиция да ходят да си търсят оферти, някак, защото е несериозно това го кажат държавата, да кажа на хората, търсете сами оферти. Та нашето законодателство е такова, че по-скоро държавата трябва да намери оферта за тия хора и да ги изпрати на там, защото лечението не се представя тук. Обаче те не само, че не го правят да се случва тук, а нямат интерес да ги изпращат тия хора на там. Защото те, ако имаха интерес, това нещо го правят тук, за срока от 2 години, в който няма, нали, такъв развит договор, не такъв сключен договор, те щяха да направят информативна програма за донорството тук. Щяха да информират хората как по-лесно да станеш донор. Щяха да го направят по-лесно да станеш донор. И щяха да подбутват хората, да правят всичко възможно, че нещата се случват в тази насока. Те какво правят 2 години? Некви лъжи между хората, това ще стане в този срок, онова ще стане в ония срок. Брат ми само го лъжиха 9 месеца. Преди това се заминали много хора, 3 човека се заминаха от белодробна трансплантация, буквално за една седмица. И идва момента, в който се сблъскаш, нали, с тия неща от първо лице. И има хора, които са се сблъскали с тия неща от първо лице преди нас, със сигурност. Просто хората нещо време е много страх да се надигат явно срещу властта или срещу хора, които и са на такива позиции на сила явно. Страх е да говорят с имена, да кажат имената на убийците, реално, а то какво има да те страх? Сигурно има. Сигурно има, ама какво най-ново, какво да те се стреля, най-ново да те убият, как си вих, и какво? И какво? Най-ново, да. Ма не, какво става, смисъл? Хората, ако ги е страх от това да умрат, то за какво живееш, реално? Защото ти живееш, за да умреш. Това е факт. Ти ако не направиш нищо на тази земя, докато си бил жив, ако не дадеш поне един пример, докато си бил жив, какво правиш? Нищо. Поне според мен, това е моят начин на мислене. Ако хората нон-стоп затварят очите за такива сериозни неща, ние каква държава искаме? Какво искаме да направим тук? И затова реших, че чрез рап музиката ми беше много трудно да ги събира тия истини в 3-минутен клип и текст и всичко. Беше ни много трудно да ги съберем, но не успяхме. По някакъв начин има много неща извън. В крайна сметка, търсихте, нищо не се получи, държавата не удари рамо и брат ти си замина, така ли? Да, общо го лъжиха 9 месеца, ще заминава за Франция, ще заминава за Италия, ще заминава за Германия. И в крайна сметка не замина за ника. Последните няколко дни трябваше да мине за Италия, имаше такива спекулации, 2 дни преди смъртта му трябваше да мине за Италия. И след смъртта му аз ги агитирах, защото знаех, че това е пълен фалш, за пореден път. А те му даха нон-стоп надежда и това беше единственото добро нещо, че му даха надежда и хората около него, че той не се отказа никога. Смисъл, един път не се оплакал през всичките трудности, през които е минал и за които ви говоря преди малко. Един път не се оплакал, а държавата така го моташе и го лъжеше, че замина насам натам. Накрая в последните 2 дни трябваше да замине за Италия. И аз ги агитирах, добре, брат ми си е заминал, ние направихме всичко възможно. Тъпкахме пътека 9 месеца и сега в крайна сметка се оказва, че някой пациент мога да замине нека. След като брат ми си е замина. И пак не замина никой, аз ги агитирах. Дай, ти имаше едно 17 годишно момченце, мир на пръхъл му, Красимир Коев. Замина си на 17 години и по същия начин го лъжиха, както брат ми в началото на 2019.
Викам, дайте да го изпратим това момче. За какво тъпкахме пътека 9 месеца, за да зарием спесък отгоре после? За какво? И какво отговарят? Нищо. С мълчание, мълчание. То мълчанието означава съгласие според мен. Какво да е? И в крайна сметка не замина никой. Замина, ама не за Италия. Да, да. По пътя си. Ми... Това ми е идеята и... 9 месеца на колко, беше, брат? На 29, оставаха му 20 дни да ни навърши 30. А средната смъртност за България с такива случаи е 22 години. С, нали, в случай мукови сидоза. А в Германия е 60 години. Сметайте го как искате. Заболяването е едно и също и тук, заболяването е едно и също там. Хората са еднакви и тук и там. Как само се вика, нали, носиме българска кръв, ама това ни е разликата от германците. А те живеят до 60, за какво живеят три пъти повече от нас, защото явно просто хората там имат повече интерес да си върши нещата както трябва. И стигаме до там, нали, се сблъскаме с това от първо лице. Те просто като чуеха за него по болниците през 2017-18 година, те като чуеха за него по болниците му казаха, че няма легла, защото ние сме от Перник. Идаме в София се лекуваме, защото Перник е тотал щета. Да не говорим. Има доктори, които искат да си вършат работа като хората, но има много дето им пречат над тях. Много ясно. Болниците са тотал щета. В нашата Перничка болница лекуват различни заболявания с точно 3 антибиотика. И там да не кажем колко много го сложниха, че след 2 пневмонии го докараха до туберкулоза, до която му беше контраиндикация, на това му се свърши трансплантацията на време. Затова чакахме 6 месеца да се излекува. От доктори сме видели много неща. Отказват ти да те приемат на легло при положение, че ти си с ниска сатурация, което означава, че нямаш насищена кислород в кръвта, което означава, че може спаднеш ком. 2018 година, началото, януари месец, ние откарахме автокуда с 37 сатурации. Нормален човек под 50 изпада в първо припада, а под 40 изпада в ком. 36 на крака си слезна и едва му спасиха живота тогава. Закрепиха го и доцент Столвак, на която много искам да й благодаря, която е един от най-добрите пулмонални доценти в България. Това е много важно да кажа, че не мога да славяме всички по не, аз не съм ги сложил. Те това се опитват да изкарат по медиите. Те това се опитват да го изкарат малко от малко, че един вид съм искал да ги... Не по медиите, не говоря за, нали, главните медии, ами по сайтове жълти, че съм искал да ги сложа под един общ знаменател. Ама слушайте текста, гледайте клип, то се говори, че правят всичко за пари, конкретни доктори, които са фалшимент. Да, бе, и то си е факт. Тук, който не го прави за пари, няма да се засегна това. Ама точно, те се припознават. Мене това ме кефи. Мене това ме кефи, но че се припознават, защото това за това е направено. За всички те такива бокуци, политици, доктори, които се припознават в клипа, значи има нещо, което сами трябва да потърси проблема в себе си, защото се припознават в това. И аз много се радвам, че ги има такива. Те много добре го знаят, че го правят. Да. Моля ти откажат, при положение, че ти си работил, докато си бил работоспособен, моля ти откажат легло да ти кажат, абе, вие в Перник нямате ли болници, да ти затворя телефона, как ти звучи? Ами не ме занимай. Факт, факт. И видяли сме супер много неща, смисъл всичките тия лъжи, дето минахме през тех, самата надежда, дето брат ми, защото той искаше много да живее, кой не иска да живее на 29 години? Кой не иска да живее, кой няма желание за живота отвътре? Имаше хъс за всичко и никога не се оплакваше, и затова ми даде страшен пример. През всичките тия години да не се опаквам и аз да... Колко разлика имате? 9 години разлика ни беше, почти. Без няколко месец, без месец по-скоро. И... Затова го правим, да отворим малко на очите на хората, които зависи промяна, защото това е обществото. Ако не отвориш очите на младите, които след няколко години ще имат деца, примерно, по някакъв начин, може да стане малкото нещо. Ако не отвориш очите на тия хора, деца след няколко години ще имат деца, такъв пример си... Трябва да се дига шум около него, за да може хората да задават въпроси, и то много хора, защото сам нещо не мога да направиш. Тоя клип е сега след една седмица вече спра да го гледат. Факт. И това е, ако някой друг не направи подобен или нещо по темата, и то пак го чака същото и така. И аз чета коментарите и се чудя на хората, какво ти пишат браво, какво браво. Да, трябва да напишеш кога и къде се събираме. Не, браво, браво, именно, за кое. Защото ние бяхме на тия протести, брат ми беше на всеки един протест пред министерството, бяха общо 4 протеста. На всеки един протест с кислородната бутилка, въпреки инфекция, въпреки това, че не мога да излезна от къщи дори, в колата с 300 зора и отида там пред министерството. Нема 6-5. Нема да сане мия добре, ама това е, ама нова. И какво говорим? В смисъл, здравите хора, за какво ставаме ситуацията да се получи болен здрав носи, а не обратното? Еми, то да е така, вече е навик, май. Ми навики, защото такъв пример сме им дали и така сме ги устили тия хора да си вържат. Ние сме ги поставили на някакви позиции, брат.
И тия хора си мислят, че реално ние сме им дължни за нещо. С кое? Ти си плащаш осигуровки. Ти работиш за тази държава, ти движиш цялата система, ти си ресурса на тази държава, основния ресурс. И накрая като се стигне ти да зависиш от някаква система по някакъв начин и тя те смазва тотално. Опитва се да ти вземе и душата, как се вика. И ти я взима, мани другото. Въпросът е, че те не се асоциират като държавата. Реално те трябва да са хората, които да обединяват останалите от населението, а то става обратното. Те ги разединяват, за да могат да ги контролират. Разделяй, владей. Виж как говорих, аз им казвам, хора, бе, дайте напред една информационна кампания. Дайте, викам, да информираме хората защо трябва да са донори, как да станат донори, а вие го напред е възможно най-лесно да станат донори. И да имат някакви плюсове от цялата тази работа. Защото, според мен, ако на хората не им се обясни цялото това нещо, как очакваш да им отвориш очите. И те говорят само, нали, говорят още откакто брат се замина преди 5 месеца, че я плочва тази пациентска донорска програма, информационната кампания. И в крайна сметка никой не почва нищо, това са 5 месеца. И трябва и пак чакаме ние, нали, хората да направим нещо. И затова да реших да се хванеме с цялата тази работа, да покажем какво правят за пари, защото това си е реално. Добре, успя ли реално да дигнеш достатъчно шум с това видео? Има ли медии, които обърнаха внимание, ама не просто за да си напишат скандалното заглавие, трагедия, нещо от сорта, защото колкото и да го напишат медиите, това си е твоя лична трагедия на семейството ти. Останалото е паралама да си продават там статиите, преданията или какво ще даде. Колко обърнаха внимание? Аз в интернет, преди да го отразя в нашия сайт, видях пернишкия, да, локалния ви, да, да. Сайт ли, вестник ли е то? Сайт по-скоро. Сайт, добре. Но друго не видях. Не, че съм робил много, но ти знаеш по-добре. Ами след като вече се пусна песента, след като я показаха по Заперник, имаше интерес от страна на BTV, които, нали, викнахме, направихме едно интервю. Обясних за нещата, които се случват, реално същите неща, за които си говорим в момента. Само че в момента и говорим, нали, малко по-задълбочено, отколкото там. И за което съм ти много благодарен. Няма време, давай, няма давай. Няма време, да, давай, защото, нали, гониме другите по-интересни неща. Да, то да мине заглавието, долу пък другото майното. Да, днеска, примерно, имаше в България On Air също. Има интерес и това беше една от, нали, една от основните неща, заради които правихме цялата тази кампания. Защото откакто брат ми си замина, имаше, нали, много след това шум от страна на нашето семейство и на пациенти. След това затише за 2-3 месеца, през които аз мислех само как и как тези неща да се повдигнат пак по най-правилния начин. Да. И накрая стигнахме до този извод, че трябва да направим цялото това нещо. Защото ти не така, не само ще продължиш темата, ще отвориш очите и на младите, защото кой ти гледа от младите телевизии? Говорим за хора между 8 и 20, между 18 и 25 години. Еми никой, всеки гледа някакви пълните тъпоти по телевизията, всеки слуша музика и мани другото ми слушат пълните тъпоти според мен. Нали, не мога да конкретизирам, нали, не мога да му кажеш на всеки, ти трябва да слушаш това, трябва да слушаш това. Ама за тия хора, които разбират музиката като цяло, според мен биха разбрали за какво става въпрос. И биха го оценили. И това ми харесва, че се харесва на хора от всякакъв вид възрасти, на малки, на средни, на възрастни, на всякакъв вид. И има го този ефект от цялата тази. Мисля, едно нещо, като се зареди с емоция и с енергия. Не трябва лъж камера. Колкото и да говоря, че трябва да си криеш емоциите, това не е вярно. Ние сме емоционални същества и това така ни прави различни спрямо животните. И в този смисъл ти имаш лична болка, имаш лична емоция, която ако не се страхуваш и срамуваш да я покажеш пред камера, защото реално ще видят много хора, със сигурност някой ще каже, то преиграва нещо, да, то, да, то като е в тебе и ти не го прикриваш, то се усеща. В смисъл и след 2 години някой да го видиш и го усети също. Така. Сега вярно, че тук вече има работа и тя, която трябва да свърши, за да ти предаде, нали, всичко, което ти си имал. Като казваме тя, ти стоиш зад видеото, нали така? Да. Добре, разкажи къде е снимано. После ще се върнем към парчето там за музика и подробности. Нека да я намесим и нея, че само скучай. Винаги ме е интересно да послушам. Прави ли? Е, по-шо го гледаш. Сценарии и такива неща, всичко ти си правила или имаш екип? Не, заедно двамата правихме цялата режисура, като първоначално се мислехме да изпишем всичко, обаче слушайки всеки път историята му, с все повече и повече подробности, просто нещата се изменяха. И гледахме така да ги завържем сцените, че хем да се пази една тайна, примерно с курашумите, това, което направихме, нали, пускайки доктора с извратения мозък. Да, с болния мозък. Да,
нали, да покажем куршумите най-накрая. Смисъл, опитахме се да отсееме възможно най-тежките неща. И в същото време, нали, да има интерес за зрителя, така че, нали, хубаве се да се показва. Имахме много да покажем още, обаче смятам, че това е проект. Тази тема е отворена, в смисъл, ти мога да продължиш и трилогия да направиш, ако ще. Абсолютно. Защото сменаване на времето, ти виждаш как се развиват нещата, дали в крайна сметка някой ще се размърда или се останали прави, ти мога да ги постоянно да ги... Хапене за гръкляните, да бро, както те не остават хората, ти ще така и не ме го става, бе, да го духат от всека, бе, баса им майката. Добре, а къде е снимано видеото? Както в Перник, така и в София. На две места? Да, но главните сцени са в Перник. Актьорите? Актьорите са, между другото, трябва да се сменят професията тия момчета. Определено. Това са негови приятели, които се отзоваха на 1000%. И общо заето, когато им кажем сяда и загрим, нашия сяда, чака си. Страшни момчета, това искам да им благодаря на всичките пичове, които се включиха в клипа. Страшни сте. Повечето момчета са от 36-ти блок, за което съм супер благодарен. Те знаят за какво става въпрос. Поздрави към тех, поздрави към момчета, които се включиха като депутати, като мафиоти. Абсолютно всичко се получи много професионално от тях за страна и те ме надъхваха през цялото време през клип. Защото сърце и душа даха, защото те повечето от тях познаха, брат ми. И сърце и душа даха за целият този клип. И накрая така излезна, че наистина все едно се събъркам професията, верно. И през цялото време надъхвах и сценките в болницата как играех. След това политическите игри и така нататък. Всичко, ти като видиш хората колко как дават сърце и душа за този проект, който ти го поемаш и даваш сърце и душа за него, как да не те надъх. И там беше крайният резултат, както и тя даде сърце и душа, страхотна е. И сцените как ги снимаш там с огъна дета, тя едва не се фърлихме в огъна как се вика. То беше на Орът Копата, между другото, на Прошка. Само там забрихме да вземем един голем слоган без Прошка, ама всичко стана бързината. Добре, сама ли го снима? Имаш ли друг оператор с тебе? Изцяло сама. Сама си го снима, си го монтира, после... Тя е бог направо. Машинка. Няма грешка, смисъл и в идеите, и в креативност, в разбиране за това как трябва да случи нещата. Смисъл, кой би казал, че нещо такова мога да направи един човек? И то за периода от 10 дни снимахме целия клип и го монтирахме абсолютно всичко. Да, реално. Като имаш преди, че реално дните бяха 4 снимачни дни. Без цяло се ангажиране на целият ден. В смисъл, просто е уникално. Добре, ами, дай да кажем тогава, как мога да свържа с тебе хора? Ти реално можеш да направиш на някой друг, нали така? Дори да не е по така мъчна тема. Ами, в Facebook, План Мирчева, се казвам, пламена. Ще ми прачи линкове да сложим под видеото. Да, иначе Вълчето, което не е в мен пламен. Където е Вълк, съм аз. Като цяло, целият проект ми дойде като гръм от ясно небе, тъй като през 90% от продукциите си бачкам с танцори. Имам един музикален клип за дръгва си, само като оператор. А това ли е първото ти видео, което от до? Първото музикално. Ага. Да. Общо взето дебют. Двоен дебют. За актьорите дебют. Дебют. Да. Кое е дебютът на Макс, човеч? Да. Не, според мен стана толкова силно просто, защото, както той каза, всички давахме сърце и душа. А не е просто поредното нещо, което служи парите на масата, правят продукцията, спасявай се. Да, дай за парчето да кажем. Музиката, примерно, къде е записано? Ами, инструментала като цяло е на Vic Grimes, той не е от България, от Америка е момчето. Vic Grimes Create Division му е YouTube канала. Музиката е записана в студио 22, за което искам да благодаря искрено на момчетата. Супер точни и супер отзивчиви за абсолютно цялата кампания. Още от първото съобщение във Facebook, защото ние чрез Facebook свързахме от тяхната страница. Още от първото съобщение написах един такъв горе-долу текст. Обясних им за какво става въпрос на момчетата и веднага. Идва и в понеделник, след 3 дни след като се чухме, идва и в понеделник, да го действаме и си издейства супер бързо, за което искам много да им благодаря. JS беше на микса. Като цяло на целият екип от 22 искам да благодаря, защото свършихте страхотна работа. Както и на Vic Grimes, който се съгласи веднага за инструментала, направи го брутално. И пасваше точно на сюжета от песента, защото искахме, нали, по-скоро да изпъкне текста върху самия инструментал. А инструментала е малко по-така симпъл, пък си държи олдскул основата.
и върху него изпъква самия текст, който е доста, нали така, хем... Първият куплет е обръщение към, към хората като цяло. Да им се будиш малко съзнанието, да покажеш как нереално от родителите зависи това, пример на децата, които след време ще, ще диктуват тази държава, пък те са патични, ти знаеш нощно време. Но стоп всеки павка трева, което не е на макс лошо. Лошото е, че оттам тръгват на много други тежки наркотици, което е според мен е много фатално за бъдеще. Защото не стига, че... Ако скачат и директно, да ти кажа. Да, директно и повече... направо се смазват от всека. В смисъл да не говорим, че младите заминават за чужбина с 320 км в час човек всеки ден. Заминават по... Знаеш, кое е най-странното? Че там се спукват газа от бачкане, обаче тук като стоят не искат да пипват нищо. Така е, и затова да. Тук не се случват нещата. Там като отиват всички спазват на локалните правила, да. Тук обаче всички нарушават локалните Що правила. Защото така се си иначе. Еми, хубаво да е, но... видиш тия пример и как... То не е ли пак наша отговорност да ги превъзпитаме? Пак е, да. То затова ми е и първият куплет обращение към хората. Това, че... дори децата са пътиши, само пушат трева. Ние така... казваме държава, а тя тая държава, какво е? Тя е страната, е територия, държавата сме ние. Държавата сме ние хората, факт. Факт. И затова е по-скоро обращение към хората, първия куплет. Към края вече обращение към политиците. Първия припев с КЦП за пари изразява това как докторите правят сделки лице в лице с хората. В мисъл, лице в лице търгуват с живота им. Имаш ли парички? Лечение. Нямаш парички, накрая на клипа се разиграва сценката как показват ти, ако нямаш пари, как пускат ти патрон. Не. Никой не го интересува. Самата обстановка, където я направихме в Перник зад старата хокена и фитнес площадка, самата обстановка е толкова породена, че показва, нали, иска да и да покаже какви са условията в истинските болници. Не говорим за частните, говорим за истинските държавните болници. Защото обстоятелствата там са тотал щета. Пак докторите слизат до чисто новата количка отвън, като всеки един за паричел доктор. Да, лошото е, че и в училищата е така. Да, да. Разликата между... Така, така, да. Да. На то там тръгва всичко. Дръж народа прост и болен. И го управлява и беден и прави котски сна. И факт. И те бачкат за тебе. Иначе си прав, че на такива теми бита трябва да е максимално упростен, за да не разсейва, за да може да се концентрира слушателя над текста, защото в крайна сметка колкото повече звуци имат и колкото и да се опитваш да слушаш, ще... се губи текста. Да, там една частичка се опитва да внимава в това, в това, като имам, нали, разни мелодии, разигравки. Да, да, да. Добре, хубаво, казваш, това е дебют. От тук нататък на къде? От тук нататък продължаваме с пълни сили. Ако направят нещо наистина качествено, ако не направят нещо качествено тия нашите политици, продължаваме с втори. Иначе като втори проект замислям за това как да направим, нали, песен, с която да покажем на хората. Става просто, нали, за донорството песен. Как да ги стимулираш с такъв текст? Ти при положение, че си бил с брат си през цялото време и си толкова наясно с ситуацията, си бил толкова близко, едва ли не си бил в главата му. Спокойно мога да разкажеш следващия път история да се едно от негова гледна точка. И накрая идея, ти да приключиш реално сега. Да. Като се едно от първия. За да ги боли, докато гледат, развеш. Факт, да. Ма те са безкрупулни, брат. Те са безкрупулни. Направи, пък ще видим, все някой мога да му трепне нещо. Идея е. Защото виж всички неща са такива, хората казват, ми това не става, тук онова не става. Да, няма, никой не знае преди да го е направил. Така беше и с това, нали. Факт. Не става. Ами, направихме вече. Това не боли. Това е също, да. Пробвай пък, тогава мога да кажеш не става. Добре, за финал, какво ще кажа на хората? Ти през цялото време им говориш как да не са пасивни, как да, примерно, да не се успокояват, това мен не ме касае, на мен не ми е на главата, защото идва изведнъж, а и във вашия случай, нали, до някъде е очаквано, що ме е вродено, как се казва, генетично. Но не винаги е така, някой път идва от нищото. Ами... Пък и ако не, това ще е някакво другото, има всякакви драми човешки. Факта, че вече осъзнаваш нещата най-добре, като се сблъскаш с тях. И на мен просто общението ми е такова, че не искам хората да се сблъскат по същия начин с нещата. И да не чака това някой друг да направи нещо, както реално. И ние може би сме направили цялото така. Цялото нещо, знаеш как ми звучи? Не се оставя да разчиташ на държавата и на някой друг, разчиташ на себе си, пази се, грижи се за себе си и за точно, хората, които обичаш. Точно това го казах и днеска в интервюто по България ОНР, абсолютно също. Сам си спасявай, не разчитай на системата, защото като разчиташ на тази система, увисваш, къде стигаш. Увисваш и то много грозно, падаш от високо и боли. Факт. Това ми е апела към хората. На смисъл мога да направиш застраховка на всекъв имот, на всеква вещ, почти днешно време, на телефон, на еди, какво си. Ама застраховка.
здравна застраховка, аз не знам да има смисъл. Всеки застрахова нещо като здраве да се страхува. То има, ама тя няма да ти върне живота, смисъл. Именно, да. Това имаме идея, че никой не може да застрахова от такива неща. И не знаеш утре дали мога да е баба ти, дел ти или някой твой близък, който наистина обича, че ти е на сърце. Така че това ми е главно апела и да не се достава до това да зависи от някой, а да си фащи нещата в ръце, защото ние в началото на миналата година бяхме отворили фирма в Виена на брат ми на името, щях му изваждаме гражданство в Австрия. Докато не се почнаха тия политически игри и лъжи от настрана на министерство, звъннаха му така и така след някои изказвания по PTV. Ние ще оправим нещата до един месец максимум, след месец стана още две седмици, след две седмици месец два и така до общо 8 месеца. Нищо. Ще замина за Италия и накрая замина в италиански ковчег. Верно за Италия, ама България си остана. Добре, дайте някакви по-весели думи за финал. Не знам доколко може да сме весели. Аз исках само да кажа, че не трябва да ви е страх да показвате това какво ви е и не трябва да ви е страх да се борите. Мен лично не беше страх в началото, когато той ми представи цялата идея и това какво иска да представи и горе-долу в какъв начин. И даже го базика, викам, рефлейшън и бил чамарите някъде. После да видим как. Ма бати в Перник, ако смея да дойдат най-много сбърка. Аз съм София. В началото ме беше страх, обаче после осъзнах, че ситуацията е следната. Защо мен да ме е страх да покажа неговата истина и цялата истина на държавата ми? Нали, не цялата, но на 89%. И в същия момент всичките тия хора, правейки тези неща за пари, примерно не ги е страх да карат колите си от нашите данъци. Ти не ги е страх, ти не ги е срам. Да, не ги е страх, не ги е срам. Това е сега много да ме е страх да събирам капачка за ковиозия, пък те си карат колите за по 200 бона. Да. Не трябва да не е страх. Иначе веселата част е, че... Не знам. Много ме е трудно да съм весела след тия теми, общо взето. И през целият проект просто гледах да съм като момиче, да, разполагах се два пъти след историята, но естествено не пред него, защото гледам да си държа изцяло на професионализма. Обаче се надявам да има хепи енд. И той хепи енд според мен ще стане с народа и с всички хора, които малко или много се събудят. Ами всъщност трябва да обобщим аз, ако трябва да кажа две изречения, че нали, по този начин не се опитваме да озлобяваме хората срещу някои нещо, да. А по-скоро да ги накараме да са добри, да вадят обратната част от себе си, защото това ни прави общество. И в случая ти имаш нужда не да ходите да биете доктори, а да се струпат максимален брой хора, които да издействат тая пътека да почне да работи. И то максимално бързо и надежно, нали така? И съответно да са информирани как биха могли да даряват органи, за да не отиват зян децвика. И не да само, те спасяват хора. Да. Ти като ти почине някой близък и до органите му става за някой, за какво да погребеш, не че чужда надежда. В смисъл, лошото да, е, че хората... Да, съм чул и хора, които казват, че нали, като останат моите органи разпределени, реално аз продължавам да живея живота, физически да. Някъде си, освен да. Ментално. Добре, ами, благодаря за това включване, се надявам следващия път вече с положителни резултати и с по-добър повод. И аз ви благодаря и на вас и на абсолютно всички, които бяха ангажирани около този проект, на абсолютно всички момчета, които се включиха и даваха сърце и душа, 22 рекординг си на Пламен Бирчева, която си даде сърце, душа и здравето даже си даде. И кръста със си. Кръста си го даде и си метна в огъня за една бройка, човече. Смисъл страшна. Чао. Чао. И благодаря много. Всички успехи на вас. Мерси подобно.